Югозападният университет Неофит Рилски отбеляза 50 години от създаването на направление математика с научна сесия и участието на водещи български учени. Събитието събра утвърдени преподаватели и изследователи, които обсъдиха развитието на математиката и модерното образование. Те постигат много повече резултати, отколкото някои други деца, които Господ им е дал много други мърви. ЮЗО утвърждава своята роля като изследователски университет, един от 5-те широкопрофилни в страната. По време на форума бяха представени научни доклади, посветени на бъдещето на математиката, обучението и изследователската дейност. Днес математиката стои в основата на технологиите, изкуствения интелект и модерната икономика, отваряйки реални професионални възможности за младите хора.